Понякога се връщаш на място не защото има нещо ново, а защото не си го видял достатъчно добре, когато си бил там за първи път. Невестино е малко село, но мостът му не е. Построен преди 5 века, камък по камък. Казват по заръката на османци. Казват още, че камъните са изкъртени и докарани до тук от улиците на римския град Пауталия. През 2021 година под метър асфалт се показаха блокове, които не би трябвало да са тук. Веднъж лежали в Римска улица, после захвърлени в коритото на река и накрая докарани и поставени да носят мост. Архитект Юлий Фърков настояваше те да бъдат запазени. Камъкът говори, казваше той. Този тук е на 1000 години, не го заривайте пак. Имаше публично обсъждане. Един търговец на зеле каза, че ще губи по 300 лева на година, ако обикаля всеки ден по горният мост. И така камъкът отново замълча. Сега вървя по него, снимам, не защото мисля, че ще променя нещо, а защото понякога просто трябва да го запомниш. Никой не забеляза кога отново го покриха, но камъните са все още там.